السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. Начало на срещата, аз съм Георги Георгиев и ще коментирам за вас тази среща. Сесар Рамос е главен съдия на този двубой, Алберто Морин и Маркос Бизгера. В първото препятствие от елиминациите бяха елиминирани от Швейцария. Сега Ди Мария, топка в наказателното поле и намеса там на Педро Гайесе. Още един легендарен футболист на Перу, Педро Гайесе, който вече пък до своето име има 26 срещи в надпреварата и в предни позиции, като трябва да бъдат и много ефективни, ако искат днес да направят чудото. Топка в наказателното поле, разминава се с нея Педро Гайесе. Късмет за него обаче, че нито един играч на Аржентина не я отклони към вратата му. И Ди Мария, и Паредес могат да стрелят от тази ситуация. Добра възможност за Аржентина. Паредес, хубаво изпълнение и намеса на Педро Гайесе. След това сериозни проблеми за вратаря на Перу, но все пак се справи в тази толкова деликатна ситуация. Много хубав изстрел на Леандро Паредес. Добре завъртя топката над стената. Тя падаше точно под горната греда. Но Гайесе протегна дясната си ръка. И на старта срещу Чили 1-1. Победите бяха постигнати над Уругвай, Парагвай и Боливия. А в последствие в елиминациите тимът беше много убедителен. Сега хубав изстрел на Анхел Ди Мария и спасяване на Педро Гайесе. По пътя към триумфа Аржентина първо надигра Еквадор на четвъртфиналите с 3-0. След това в полуфинала се справи с Колумбия след победа с 2-1. А в финала срещу Бразилия този човек, Анхел Пасиос, върна топката към Паредес, който намира на десния фланг Ди Мария. Ди Мария беше дублиран от Монтиел. Монтиел връща малко по-назад. Добра възможност за Ло Селсо! Спасяване на Гайесе. След това изстрел на Гарначо, който обаче преминава в страни от вратата. Много добра атака на Аржентина. Най-добрата за световните шампиони от началото на матча. С дублирането на фланга. Тук по-скоро нямаше засада, защото Алдо Корсо я покри. След това Монтиел изигра много интелигентно това положение. Много футболисти на неговата позиция биха дали моментално успоредно подаване на гол линията, изигравайки тази ситуация на изуст. Монтиел обаче видя, че има футболата на Аржентина Емилиано Мартинес. В отбрана Николас Талиафико, Николас Отаменди, Херман Пецела и Гонсало Монтиел. Джовани Ло Селсо пък действа в халфовата линия. Сега Лаутаро вкарва 1-0 за Аржентина. Страхотно изпълнение на Лаутаро Мартинес, който успява да се разпише в трета поредна среща за Алби Селесте. Флагът към момента остава ниско долу. Сякаш очакваха и засада играчите на Хорхе Фосати. Лаутаро Мартинес пък наистина показва, че се намира в страхотна форма. Да видим отново. Няма засада. Страхотно подаване към Лаутаро Мартинес. Асистенция, която дойде от Анхел Ди Мария. Забележително подаване на Анхел Ди Мария към Лаутаро Мартинес. И капитана на Интер чукна топката над Педро Гайесе, с което изненада вратаря на Перу. Страхотно изпълнение на Лаутаро. Гол номер 3 за него от началото на надпреварата. Гол, с който той отново показва Ди Мария. Интересно изпълнение! 2-0. Николас Талиафико засече тази топка на далечната греда. И по този начин Аржентина вече има не един, а два гола аванс. Стига, разбира се, гола на Талиафико да остане.
Към момента падението е отменено. Сега ще видим защо. Тук няма засада дори при удара на тето си в Катар. Той си заслужи и трансфера в Челси. Сега е изстрел от дистанция. Най-накрая изпълнение, което да затрудни Емилиано Мартинес. Цяла вечер скучае вратаря на Астън Вила. Най-накрая се намери някой измежду хората на Фосати, който да се опита да го предизвика. И това беше Маркос Лопес. Не лошо изпълнение на Паредес. Хубаво изпълнение, което среща гредата. След това възможност за Лаутаро. И удара на Лаутаро беше блокиран. Какво направи Паредес? Толкова много сила вложи в този шут, че дори режисьора на предаването се затрудни в това да намери топката в един момент, след като тя удари гредата. Интересно е с каква скорост се движеше топката при изстрела на Паредес. Нямаше никакви шансове Педро Гайесе да реагира. Скочи в друг. Ди Мария влиза навътре, добро подаване. След това хубав изстрел, който преминава в страни от вратата. Енцо Фернандес го отправи. Първи за удар за него, след като се появи на терена. Повтаряне на отличието и защита на трофея от 2021. Сега отново Лаутаро! 2-0 за Аржентина. Втори гол за Лаутаро Мартинес. Четвърти за него от началото на надпреварата. Страхотно представяне от капитана на Интер, който по подобен начин успява да реализира и второто си попадение в двубоя. Чукна топката отново над Педро Гайесе, така както го направи и в първия си гол тази вечер. Тук дали не си помогна с ръка Лаутаро Мартинес? Всъщност той си помогна, но дали това не беше нарушение срещу Алдо Корсо? Падението със сигурност в момента се разглежда от хората, отговорни за системата за видеоарбитраж. Иначе виждаме как много елегантно Лаутаро имаше решение на това как да преодолее Педро Гайесе. Загуби равновение Алдо Корсо. И след това Лаутаро Мартинес с много добро изпълнение, но ето тук с дясната ръка